Ама нищо. Тя малко така и така. Crop, please take care of the loose ends. Да, огледай всичките точки. Огледай ги първо. Just in case. Защото не се ползва система. Система. Нагоре ли ще караме? Нагоре може да се обръща. Добре, кой ще кара масло? Ти ще снимаш така ли? От пасата. Добре. Има много... Ако трябва да снимаме и видео и снимки, е много тега. Добре, значи пасата ще е пред масата. Спицата от това и се разменим отгоре. Добре. Кой ще ти караш масло? Добре. Добре. Yes. Exactly. Go. Трябва ли ти? Да. Аз отпред си карам. Да. Всъщност не е в момент. Християн кара отпред. Добре. Да. Защото ти ще снимаш Да. мазата. И после аудиото. Да. Мисля, това ще хваща мазата и роската. Да. И после ще се разменяме по някое време, но за сега е така. Дай, привет.
човек. Звука е просто такова с 30 км е божествен. Кристиан, като ми подаде малко газ, аз паркарен, като така се отдам. Да, малко няма седал. Само мина през една Ники. дупка и просто видях да каже как се напори. Той виж. Аз имам място да се затворя, но аз той иска да подаде газ и аз съм там. Ако удариш нещо, прави малко Да. и до тук. Окей. Нали, има бая ход, но спира. Брутално човек. Не съм гледал много по-силно. И човек е смецата отзади, гледа се през опушител. Чупи топка. Добре, е тук да направим ролинг шот. В смисъл, като идва и да снимаме колите. Добре. Е, тук ако искаш да застанеме, и колите си изстрелват нагоре. В принцип, може да ги направим така. Завои има тук и дупки, ама. В принцип, може да го направим така. Моята идея беше да ги правим ролинг шотки от коли, където имаш две-три ленти някакво, нали да... Ама това ще направим на България, просто може да каца. Около върху скопа в България. Добре, пълно. Ама не ми се карат форми богати. Брат на България по-малко се карат. Е, добре. Трябва да си на малко. Ама той ще снима от задницата, това е комплект фан. Аз то мога да Не беше кажа пред това. твърде зле. Не. Тя първа той да каза е... Ники, снимай. Брат, още ми е мокри, като не го пуши. Ти на много си го подмокър. Ти видя снимката и се подмокриш. Найс. By the way, нещо снимахме ли с тази камера? Да, бе, тя снима през цялото време. Продължава да снима даже. Да, аз ще го спра и ще го пусна пак, предполагам.